Има още едно. Още пред тебе, не! Това е наш, бе, Петко, това е наш. Аз съм Мучи GPX, тук с мен е Breaker 150, ще играем на... Кажи бе, какво ще бе? На Warframe. Къде ли си? Да. Добре, що му казваш. Така Дей случай питам, защото ако някой си мисли, това няма да заредя, Така. Стигнахме, сега И почвам. така. Ти си бил прав, че ще ми лаги, бе, брат. Време с 50 FPS, но велико ми добре. Надявам се на вас да не ви лаги. И се надявам да ме чувате малко по-добре, макар че... Нищо си променил. Трябва да щупим това. Щупи го. Аз не го виждам. Аз го щупих. Има още едно. Още пред тебе, не! Това е наш, бе, Петко, това е наш. Що помага? Някакъв израсна. Някакъв израсна с лопата. Гошо ти петерата. Човек. Той не е добре, той не е добре. Ау, за колица. Съживявам се. Гошо съживих там. Така. Пише ми Петко, пита и Гошо. И сега ще пише дали му се цика да фореш. Това написа. Да питам дали ще се цика да фореш. Това нали това казах, бе? Да, бе. Викам сега каже, че... Отдам пиша. По-късно му пиши. Чакай, ма. Аре, тук сме всички. Идвай. Да, идвам. Сядайте ми малко, понеже снимам и малко да... Защото аз на тая рая съм вчера и играта не ме играл вчера и гледам да изпускам много магически, но... Както и да е. Той кучи ли е? Да, и аз видя нещо и си мисля, че е кучи, но... Това нещо не му хареса, ти нямаш нещо. Не, то кучето е от нашия отбор. Ма не такива един човек. Не го пустетва. Аре! Тук е не затворено. Хайде към кораба. Ай. Какво е това голямо? Да знаете, свършва. Не, нямаме още време. Трябваше ми още време. Даже нагърбят много яко, Гошо да си знаеш. А къде трябва да ти е? Гошо разделяме се. Какво те уча? Ева, какво те уча? О, не. Ай, бой! Бой! Пази се. Гошо, не! Ще е електросок. Не, внимавай! За всяко засечва лазера, да знаеш. Бързо да се умитаме. Ще изграя само една мисия да видя как се получва. Не, внимавай! Фак. Трябва да чуя. Окей. Така. Кучето се надъха и стана невидимо. Айде. Благодаря, кучуте. Не, Гошо. Айде. Така, минаваме напред. Паси отзад. Не, аз ще пазя, ви тръгвай. Добре.
Извинявам се, че съм толкова... 12 левел съм. О, чакай. Това ма търят. Ай. Бягай. Ао, не. Не, прекрещен се бързо. Хайде, тръгваме бързо. Съжалявам, че този клип ще малко скучен, няма изобщо да чувате, но искам да знаете, че ви обичам. Вие сте моите фенове. И въпреки микрофона да ми е толкова тъп, аз няма да спра да снимам. Просто проблема ми е микрофона и... не знам, Средно се тези рандом. О, не смея, само майсина. Хайде, трябва да отиваме да му помагаме, защото все пак не можеш да играеш сам. И така хора, това беше тази мисия. Експито, бонус, всичко. И така хора, ако ви хареса този клип, моля харесайте, коментирайте и да се абонирате. Аз бях Multifake и ще се видим следващия път.